След обоса с Лудогорец в разглед, разговаряме с Георги Ангелов. Мнението си за матча първо да чуем. Ами според мен се получи добър матч за българските стандарти. Лудогорец ни накара да играеме на контратака, макар че имахме друга идея да се надиграваме с тях, но просто ни накараха да играем по този начин. Какво ни достигна според теб? Берое се държа доста добре, преселят в бой, имаше и своите шансове. Какво беше решаващо? Ами, според мен малко спокойствие. Последния пас избързахме, доста грешки точно там направихме и на такъв отбор трябва да вкараш гол, за да вземеш нещо навън. Колко се доближава Берое до лидерите, не е точково иглово според теб и така предстои пауза в шампионата, как ще отрази тя? Ами, мисля, че не сме далече от игрово от лидерите. Надявам се да надграждаме още и да ги достигнем съвсем скоро. И за пауза да кажеш няколко думи, така на време ли идва, вече е трета като че ли за този сезон? Ами да, на време, събраха се доста мачове. Ще починеме сега хубаво и после се готвиме за финалните двобои от първия полусезон. Окей, благодаря, господин.